Приемете го като ваш, мой син, като ваш внук. Като чух нуждите му, мен заболя много. Колко ме заболя? Прекарва нещо хронично, нали? Вътрешно заболяване. Но му бият и инжекции, капчета, антибиотични, против инфекции. Обаче то пък избива на друга страна. Така. В ставите му, където се получава нещо много неприятно, само може Бог. Амин. Лекар ти дават нещо, което дават му някакъв шанс. Чакай малко. Ти тук си искал спокойно, ще чувстваш. Спокойно говори водно, че виж колко хората обичат, уважават, всички се справят на крака, се молят всички за тебе. Няма какво. Кажи им какво е, да знаят. Приемат от сърце всичко това. За молитва. За какво става? Лекарите ми казаха, че трябва да се оперира и трябва да се сложат пластмаси на самите ябълки, защото са много захабени. И аз не мисля да го оперирам, защото няма смисъл. На 7-8 години трябва да се смиря това нещо. И съм дошъл тук да се помолим на Господ и вярвам, че ще... Ще се молим и за другите нужди. Тук и до тук проведе някои от сестрите. Дойдоха някои. Но преди да минем общото помазание, добре, пак повтарям, Бог първо да даде вяра. Амин. Не от тия, които още да бъде като. Нали човек, който да познава Бог отблизо и да се предал сърцето на Бога. Това става всичко. Баща му гледа, той е брат в Господа, майка му са вярващи, в Испания гледат по интернет, църквата и служението ни и придобиват желание и вяра и го обращат от тук и ние днес ще го представим пред Бога. Амин. Вярата са тъйци. Амин. И те са от Търговище. От Търговище. Да, те са от Търговище, но вярваме, че Он всичко може да направи. Ние ще помолим нашия Бог да ви се наложи никакви операции по него, да няма сковаваност, но Бог да направи чудото. Амин. Той е много млад на 23 години, има семейство, да може да работи, да печели. Един вид лекар ти каза, че ще бъде неподвижен след няколко години. Но Бог може да прави всичко. Амин. Какво правим ние всички братя и сестри? Види колко ръце, колко нещо обичат. Тези хора винаги, който да дойде тук, цялата църква се застъпва за него да се молят. Баща небесни, какво е човека? Какво
дяволи, които казват толкичи, че са ми подвижни, заповядаме в името на Исуса. Те да бъдат подвижни. И който помазание. Не направи помазание. Сило. Времето. От този момент ти го приемаш. И вярваш в него. Вярваш в чудото. Алелуя! Алелуя, Господи! Ние ти благодариме! Че се получи нещо! Едно ново рождение! О, сило! Може да молиме. И ще носиме да се докосна. Ти можеш да направиш. Защото Твоето име е Господ над господарите. Алелуя! И царител на царите. Може в името на Исуса. Казали да бъде. Прегнете го в името на Исуса. Колега, алелуя. Това, което никой не си го очаквал. Алелуя. Искате ли още веднъж да му се помолим след това да видиме? Алелуя. Хайде отново всички. Има сила. Алелуя. В мощта на всички. Алелуя. Jesus. Алелуя. Най-волая да ви искам да бъде спайна. Всяко костно заболява. Силите ни освобождаваме. Jesus! If a flow later the fleet thing that's carrying Lord. It's just by the Lord. Ти си достоен. Искам движение да види Господ. И да се кама. Имаш. Какво е човека? Ние всички гледали към теб. И да читаме на теб. На своите мощ и слава. Господи! За тебе го предаваме. И ти достоен дека. И казваш, ако някой дойде при мене, ти ще го приемеш. И ще повярваш върху него. Алелуя! Името на Исуса. Дигайте го, алелуя! Алелуя! От година и половина. От година. Една година. Но да забравим за това, тази сковалност, дойдем и науким така ли с сковаване, движенията намалят много. Със всеки изминало
Опитал ли си да правиш по-силно движение, ни най-много пък да бягаш? Опитал ли си или не? Съвсем болезнен. Молете. Алелуя. Боже! И те молят името ни. We command us, Why not Jesus by the fall? Jesus, put the music on. Приведи се до съмнение. Браво, Дух на страх. ме напусти, може. Името Дух на отпущение. Името на Исус да напусти. Името на Исуса. Името на Исус. Заповяда да напустиш. Алелуя. О, алелуя, тата. Дух на страх и на отпущение. Слава на Исус, майка, о, лекай. Съвети не е тук да говори по път. И не сте на нов. Пашо. Hallelujah. Jesus Christ by God. Името на Исус, викнете го. Халелуя. Амен. В името на Исус разчупваме това проклятие. Тази сковалено се от година небете. Казваме. Халелуя. Халелуя. Здраве за всяка на Бог от нейната. Това, който не си го правил. И си играл сигурно футбол. Обичат си да бягаш. Алелуя! О, и се моли отново! Той да тичи да бяга. Той сам каза, че не може. Не можело! Даже не му дава движение. Но ние гледаме с очите на Тебе, Господи. И с Твоята вяра. Това, което не е възможно за Него. Невъзможно е за докторите, специалистите. Нето от Испания, нето от Германия, нето от България. За Тебе е възможно. Ние искаме
Значи, представи си какво си дал преди 2-3 години, как си тичал, как си ходил така силно. Как си ходил така силно. Когато ти да побегнеш, чагал си. Името ли се може да направиш? Дали някакво движение, което преди си направил сега. Без да се притесняваш, ходи силно или ако чувстваш, че може да побегнеш. Нещо повече от това, кое можеш да искаш, което не можеш да направиш. Амен! Слава на Бога! Това не правиш! Алелуя! Още веднъж ще помолим. Амен. Това е чудо. Амен. Той казва, не аз, той казва. Че за който не може да прави, той сега го прави. Още повече ще прави. Алелуя! Алелуя! Нека го приди. Алелуя! Алелуя! Айде, още веднъж! Боже святи! Не може да прави! Сега виждаме какво прави! Ето това е духовно, това е и да може да ти как трябва да прави си! Алелуя! Алелуя! Сили, които се показва! О, алелуя! От тези стане да бъде сила! Алелуя! Oh my God! А кажи ми, си после като ви викам, алелуя! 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 Слава от тебе, Боже! О! Благословен Господ Бог! Прави това, което не си го правил, так и ти го правиш. Не притеснявай. Алелуя! Алелуя! Ще бъдеш по-добре, няма да си по-добре. Алелуя! Не казвам, че виждаш в интернет как стават, как стават и си мога да правиш. Алелуя, Господи! Алелуя! О, алелуя! Слава на Исуса! Тебе Бог, слава Исусе! Това, което не си правил, сега го прави! Алелуя! Алелуя! Така не се пресявай! Прави това, което си правил! Който не може да прави, прави, така спишете, всичко можеш! Алелуя! Боже, Твой църква, Твоя! Живи Бог! Че всяко карай сега, останете се на болница, някаква операция, нали знаеш? Сега съвсем може да ти се обажи, но защото че ти, поред вярата ти си царе. Амин! Ти си царе! Амин! Ако се поредиш, то ще боли. Ще те да цялото обажа, но ти си царе. Амин! Ти също правиш неща, които казват, че си права. Сега искам да виж. Още не може да повториш. Се преснявай, ако не се обажда. Казва, че той ще бъде. Амин! Алелуя! Так ти бе. Алелуя! И как ще ме залюби, че така че няма да си. Само да обаждаш. Я да видя с него.
Слава. Кой Бог е велик? Бог е велик! Амин! О, халелуя! Тъй като днес имаме ден, всеки месец справяме помазание на цялата църква. Иначе по принцип, когато се моля за изцеление, не използваме, но за сега ще използваме, тъй като не да си скъп. Съвършено. Съвършено изцеление. Амин! Да бъде. Съмня. Името на Бога, Отец и Святия Дух. Нека това помазание да бъде върху мен. Да бъде върху ставите му. Да бъде вътре в него. Ти сам вече ме усетиш.